Яйцето. Яйце. Това моето яйце ли е? Крокодилът се чуди. Не, това не е моето яйце. Това моето яйце ли е? Костенурката се чуди. Не, това не е моето яйце. Това моето яйце ли е? Пингвинът се чуди. Не, това не е моето яйце. Това моето яйце ли е? Кокошката се чуди. Не, това не е моето яйце. Това е моето яйце, мама Штраус. Това е нашето яйце. Tato Strauss e Bebe Strauss